Казвам се Дойчин Ганев, отглеждам кози, овце и крави в село Костелева, община Враца. Бил сертифициран от самото начало, от 2011 година. Всичко си преработваме и продаваме директно на пазари и много малко магазини като продукция. Нещо за размера на фермата? Фермата е с... Значи отглеждам около 280 овце, 180 кози и 14 крави. И хектарите? Около 2000 декара са ни пасищата и около 500 декара общо протеинови култури, обработваема земя, фуражни култури. И те всичко ни е съответно в преход или био. И защо си био? Това кажи за нас. Най-интересният въпрос, защо си био? То си е малко краста, защото сме мазохисти. Не, хубаво е, произвеждаш чиста храна, продаваш чиста храна, нямаш никакви притеснения. Единствено, както казваме на клиентите, вкуса, нали, всеки си има различен вкус, ние гарантираме състав. Чисти продукти, чисто мляко, всичко се контролира от до. И, както казах, не ме е срам да си показвам нещата. Това е другото, което е много важно, че всички биоферми са отворени за и ферми, и мандри, и преработватели, всички са готови да си покажат производство за разлика от конвенционалните производители. Абсолютно, значи ние няма какво да крием. А според тебе такава обмяна, посещения на твоята ферма, на други фермери, на такива консултанти, би ли помогнала да има повече такива производители като тебе? Определено. Определено би помогнал. Аз смятам, че има много хора, които са на кантар, които не са достатъчно запознати и много хора, които ги е страх. Това помага. Аз даже мисля, че сега има такива, които не са био, просто се чудат или всички са био. Нали, смятам, че едно такова посещение само би им помогнало. Нали, биото си е ангажимент много сериозен, но си има и големи ползи. Няма какво да... Тоест се окуражаваш ги да направят стъпката. Аз смятам, че това на този пазар, особено в момента, който се очертава, това е единствената ни ниша. За такива като мен. Ние не можем да конкурираме големи мандри. Нали, няма как да излеземе... Да не споменавам имена с тях да ги конкурираме. Единствено може да предложим чист истински продукт за по-малка част от потребителите, които искат да четат етикетите преди да си купат нещо. А от твой опит с пазарите, според тебе, има ли увеличено търсене на такива продукти? Определено от всяка година. Вие знаете, на пазара, дори този, който е на Биоселена пред Министерството, значи аз почнах преди 6 години с 3 продукта, в момента са над 30. Те нямаше да са над 30, ако нямаше търсене. А в по-малките градове, примерно в Враца, продаваш? Да. Значи няма нищо общо с Софийския пазар, но идват хора дори в градове, които участия, които сме сигурни, че ще отидем само за имидж, нали, за реклама и за нещо такова, то се получават хубави пазари. И в малките градове, извън София, определено вече има един сегмент от хора, които търсят биологичното, търсят чисто, не точно. Търсят чистата храна, биологото гарантира, нали, че е чисто, че е истина.